Думата. Благодаря, господин председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин вицепремьер, господин генерал. Вземам думата и аз да изразя отново нашето отношение на парламентарната група на БСП за България в подкрепа на така представения проект за модернизация на военноморските сили, с разбирането, че това решение е наистина безалтернативно и водещото в този случай е, че армията е в много тежко състояние. Ние мислиме за хората, но техниката, въоръжението са остаряли. Имайки предвид това сложно състояние и така ограниченията, в които действа българската армия, ние нямаме друг изход, освен да подкрепиме проекта за военноморските сили. Още повече и преждеговорищите обясниха, че ние, Българската социалистическа партия, винаги сме били последователни и смятаме, водени от разбирането, че българската армия гарантира държавността в страната, ние трябва да мислиме за развитието на въоръжените сили и това е втора причина, поради която ще подкрепиме проект. Въпреки това, има много слабости, макар да говорим и за усъвършенства, за актуализиран проект на инвестиционен разход. Искам да изразя нашите притеснения и съмнения. На първо място, макар че се опитаха нашите колеги от управляващата коалиция да ни обяснят, че корупционният риск е нисък, ние не можем да го пренебрегнем и обръщаме внимание на него. Още повече, имайки предвид какво се случи в предходната процедура, която не се случи, беше спряна, беше провален проекта. Тези съмнения, които тегнат, дали този път процедурата ще бъде достатъчно конкурентна с повече участници, съществуват. И ние тук изразяваме мнението, че трябва Министерството, разбира се и ние като законодателен орган сме готови да помогнем, Министерството трябва да гарантира максимално прозрачни, добри условия, конкурентния принцип и явяването на повече от един участник. За да сме сигурни, че този път проектът няма да бъде провален и той ще се случи, защото е, още веднъж казвам, жизнено важен за военноморските сили и за развитието на българската армия. Ето защо ние, както и каза и генерал Попов, използвайки всички позволени законодателни инструменти, ще следим за процеса, как се развива, ще гарантираме максимална прозрачност, ще изискваме информация за всеки етап от реализирането на проекта, за да може да гарантираме тази прозрачност и да няма съмнения както тук между нас, така и българското общество, че този проект носи един голям корупционен заряд. Още повече предвид на това, че ще харчим 1 милиард само за този проект. На второ място не мога да не спомена индустриалното сътрудничество. Въпреки че виждаме, имаме 16 фирми, които в България могат да се включат в проекта, все пак въоръжението ще дойде отвън. А всички знаем, че въоръжението е по-скъпо и то оскъпява проекта. Затова е хубаво да помислиме върху това,
предвид на широките граници, които са дадени за финансовите параметри на проекта. Още повече, обвързвайки с различните варианти за реализация. А те не са равностойни, между другото. Още веднъж казвам, подкрепяме проекта, но ние сме тук, за да гарантираме прозрачност и ще седиме за изпълнението на модернизацията на военноморските сили. Благодаря ви. Благодаря, господин Цонков.